на всички, които ме гледате. Аз съм с Беги и днеска играем The Pig. Не знам кой епизод не спомням, защото доста време не сме снимали в него. Решил съм да направя едно нещо, което може да ви хареса. Затова снимам този клип. Ще го правим това и ще го спирам клипа. Това е сега този клип, последния, който правя за тази седмица. Не тази седмица, ами за другата седмица няма да снимам. Но може да снимам. Ще се опитам да снимам. Но ако не мога, съжалявам. И ако се чуете, че малко тихичко говоря, сега е 9:16 сутринта. Затова тихичко ще говоря. Така, сега това ще бъде подземие, където ще има много честове. Само че ми трябват факли за тази работа, аз не мога. Трябва да се връщам на спална, но продължим. Ще продължим да го правим. Може другия епизод, защото или аз скоро, много скоро, дори след малко ще имам стрим The Pig, той сервер. Ще правя това и ще ви кажа в шоу. Напишете шоу в Google Play. То ще ви излезне едно нещо като с много цветове. Напишете SSD там на търсачката и ще откриете моите филмове. Така че пилете се да гледате, аз ще ви казвам кога ще имам стрим. Може би след малко ще имам стрим. Ще знае. И има нова версия на Minecraft. Защо има, трябва да я сваля. Но няма да я сега. Ами другия път. Сега сме на 13.1, а новата е 14. Означава, че ще има много нови неща, което ми хареса. Ще го махнем този код тук, защото изглежда грозно. Или ще се оправям на стрима, просто така само да сложа. Бога ми. Много е малка стречка. Трябва да го видим тук нагоре. Мисля малко да е загъчкано. Но пак ще има място за нещата, които ще слагаме тук. Най-накрая никой няма да снима с него, защото по принцип Робранк е болен. От една седмица не идва на Даскало. За Детран той не е точно активен. Тонито, Пит Стив, който както викаме, и той не идва. Марио най-добре, почти най-добре приятел и той не играе много. Сега
играем само както правя аз от време на време цъка Майнкрафт, но да пика много ни липсваше и ми стана тъжно, че не играя на него, затова сега ще си довърша това, което правя. Тук ще сложим точно, защото не може. Тук няма да се вижда, затова ще го направя така. Много сгъчкано, съжалявам, но това ще изтъй черта. Ще има само едно входче. Вижте. Сега ще направя таковата честовете, но вижте как ще изглежда. Тук ще сложа честове. Тук ще сложа честове. И тук ще сложа честове, но тук трябва да направя с едно купче. Добре. Но няма да го направя с едно купче и там трябва да го разберем. Защото ще ги слагам по много интересен начин, честовете. Това може да е другия клип, ако имаме време. Ще го направим. Да сложим честовете, но сега ще се опитам да го направим. Защото имаме задължения. Ще го сложим това един торч. И аз ви казах, че ще довършваме стрима. Това беше всичко. Не надявам се да сте харесал този клип. Ако така харесете ми, абонирайте се и ми харесайте клипа. Ако е харесал, ще има още епизоди на World of Peak. Не знам кой епизод ще проверя. И довиждане до следващият епизод, който ще кажа, че ще има стрим след малко.